Дени, Садам Хюсейн. Какво е? Осама Бин Ладен. Зомби Хюсейн. А? Зомби Хюсейн. Зомби. Какво мравката е викала ли, бе? Да. И че коза не искаш да излезеш? Не, че не съм искали. Какво? Трябваше да чета. Май 6:30 да излезем. Добре. Садам Хюсейн. Да седим и до към 100 часа. Чакай, че зъбатата идват, бе. Да забой направо дрифтират. Ай, 6 часа да излезем. 6, не 6:30. Ама Гошо, паткан такъв. Да, ето и. За мен има ли? Добре. О, той епизоди прави. Епизоди, бе. Аз съм за първия епизод, следващия за Динито. Динито някакъв дребен. Кокошката! Ди! Откъде ги намираш тези музики, Гошо? О, Ричал. Коля, виж ли? А? Аз стрелям с патлак. С пътлака, не, и съдият. Да си хабя. Де ни стреляй ги от краката, спъват се, падат, пречукват се. И откъсват за крака и падат и умират. Ама по някой път се спъват, че се пречукват. Да, много смешно. Много яка игра. Да. Сега ще се заребя по нея яко. Че коя изтегли, Дени? Двойката, бе, ти изтеглил ли си? А мне не коя? Как коя? Скидро ли коя? Двойката, бе! Ама коя от всичките двойки? Той има много. Как да... Коя версия има там? Full еди какво си им? Изтеглих си Digital Zone. И аз съм на нея.